Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, искам да изгледаме трейлера на новото DLC, което го очакваме в най-скоро бъдеще, за жалост все още не е готово. Така, нека го погледнем. What? Е, това е брутално. Мале, колко много външни неща. Можем да си слагаме врати където си искаме. Браво. Това го чаках от доста дълго време. А, виж го мълчугана откъде излиза. Можем да си пишеме каквото си поискаме. Еха. Добре, това определено е доста яко. Това вече го разбрахме, че ще ни помага с боядисването. Боядисването е по-реалистично. Нова метла. What? Това е много... Аквариум! О, не! Аз мисля, че тези пичове просто ще превъртят играта с това DLC. Декоративен заек. Друго, какво имаме? Котка! Мисля, че тук Фончо няма да я изкарам от играта. О, и с тези за котките! Вуаля! Могли са тук да го направят по-яко. Това с верандата определено много ме хефи. Май месец излиза! Съвсем скоро! Нямам търпение. Аз мисля, че и на вас ще ви бъде адски интересно, когато пуснат това ново DLC. След като изгледахме клипа, може да напишете долу в коментарите какво мислите за него. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техният сайт ще открите долу в описанието. Освен това, гоним 2000 човека в Trovo. Това е новата платформа, в която ще бъдем на живо почти всеки ден. Така че ако искате да не изпускате мой лайф и да имате възможността да цъкате с мен, препоръчвам ви да ме последвате. Линк към профилът ми ще оставя долу в описанието. А сега да вземем днешната мисия. Имаме цели 10 имейла. Всъщност аз как мога да разбера кои са от новите мисии? Че тук доколкото виждам има и доста старички. Имаме сериозен проблем обаче. Липсват ми сейфовете от играта. Ох, мисля, че загубихме много неща. Нали, надявам се проблемът да бъде оправен, ама... Да... Жалко. Аз мисля, че и тук бях направил някакви преработки. Ах, да ви се не види. Заболяме сърцето. И тази къща я нямам. Тази снежната мисля, че никога не съм я имал. Така че, нека я купя нея. И да отида нататъка. Толкова много труд замина. Надявам се да го оправят. Това изглежда много яко. Чакайте да ги махна тези буклуци. Мога да го местя този снежен човек. Мога да махна този сняг. Ау, това не го знаех. Единствено само не знам защо изчезва директно от лопатата. Щеше да е по-яко, ако го изхвърлям някъде. Но нищо да е. Чакайте да го разчистя малко. Оу! Тук има следи от някакво животно. Мисля, че сърничка. Я да видим насам какво имаме. То колко много сняг има. Тук има и затрупан стол. Малко е влязал снегът в къщата. Добре. Обаче, Опа! То да беше малко, щеше да бъде хубаво. Аз дори не мога да мина отсам. Чакайте да влезем през предният вход. Положението е много Анди Булморков. Така. Тука е пълен мармалат. Аз имам една прекрасна идея. Това да бъде къщата ни само за коледните дни. Тъй като, както вече виждаме, е украсена коледно.
Малко съм изтървал момента, де, но... Абе, ако... Пром с това... Не става. Добре. Взимаме лопата и се захващаме за работа. Имаме бая да изгребем от тук. Само погледнете колко много сняг има. Майко, добре. Най-после разкарахме всичкият сняг в тази стая. И тук сега имаме наистина много неща за продаване. Подаръците не. Тези счупените стъкла, да. Така, махаме тези буклуци. Трябва да изчистим и снегът от пода. Заедно с мръсотията. Ето така. Тези огромни снежинки малко ме блъскат. Тук имаме още буклук. Тези книги ще бъдат пренаредени, тъй като няма смисъл да дам пари за нови. Опаля. Тук пак са някакви буклуци. Камъни. Опаля. И... Ето тук имаме още тези счупени стъкла. Да сложим нови прозорци. Други счупени мисля, че нямаме. Ето насам. Тези са счупени. Правяме. Тази врата трябва да бъде поправена. Няма как. Външна камина. Окей. Яко. Тук виждам буку горе. И ето насам също имаме малко. Да го поизчистим. Трябва да бъде перфектно изчистена тази стая. Това си го представям като един гигантски хол. А пък нататъка... Не знам. Най-вероятно... Другият път ще разгледаме какво има, защото тази къща е просто гигантска. И като знам колко време сега ще ми отнеме за хола... Първо да взема шкафовете и по шкафовете да се ориентирам. Тъй като искам да го направя... средно модерно. Я да видя сега. Това тук не може да застане, много е високо. Добре, ето тук обаче може. Ау, много дебел то шкаф бе. Какъв шкаф да вземем? Ето тези са много яки. Да, това определено ме кефи. Едно на другата страна по същия начин завъртяно. Ще ми трябва и един. Ето тук долу. Вуаля. И сега можем да започнем с реденето на нещата. Ох, мане. Тук сега с тези книги ще се видя във взор. Определено. Ето сега да речем тази е по-малка от другата. Това нещо трябва да бъде преценено. Тук имаме направо цял стак книги. Така, картина на някаква жена. Предполагаме някоя друга, но не и моята. Тук имаме друга снимка. Вазата по средата. Тази снимка обаче с кафява рамка нещо. Нямаме ли друга с бяла рамка? Аха. Добре. Ами... В такъв случай... Чакайте малко. Правим ето така. И за да сложа вазата по средата, тази ще я продам. Опаля. Трябва да вземем шкафове и за тук. Трябва да наредим книги и по тези тук. Ако разбира се, това е възможно. Опа, изтървах я. Пред тук ситуацията е малко по-сложна среденето. Ама ще се справим. Тази пък даже не ми дава да я поставя.
Много странно. Значи предполагам само така може да се сложи, да. Добре, ясно. Ако наредя три такива, да станат като един дълъг шкаф. Само че... Искам да са горе-долу централно. Те това ето така. Мисля, че ще стане супер. Опаля. Да наредим малко книги и тук. Пък защо не и тук горе? Cyber Drifter, това ми звучи на бърз ярост, ни само че... Хаос Флипър Едишън. Тия книги, където не може направо ме бесяват. Ами добре, изчистих книгите и ето как изглежда в момента. Сега остана най-трудният избор да изберем диван. Тези тука са брутални по принципа, мама има само лъгови от тях. Ама пък какво пречи? Я да видя. Ей, тъмън! Точно го паснах. Ама дали този цвят ще бъде най-подходящият? Може би този ще се върже по-добре с обстановката, да. Нека го продадем и да го заменим. Опаля. Сега и една яка масичка ето от тези. Която си върви заедно с останалото. Имаме и тази тук, която е по-модерна, но... Аз не мисля, че тази маса би била много удобна. Пък и не може да събере кой знае колко на нея. Такива често казано се чудя дали да добавя, че... Нещо не се връзват кой знае колко, така че ето така ще го оставя за момента. Тук остава да вземем елха и един гигантски прозорец. Готово. Намерихме го. Топе. Една коледна елха. Тази единствената голяма. Ще взема най-голямата, разбира се. Само трябва да преместят тези подаръци. Опала. И сега да ги подредим отдолу. Сложи коледна елха и тази каза, че харесва цветя. Окей. Еми, мисля, че обстановката стана доста по-приятна. Имам една идея. Ех да му се не види, няма яки килими. Иначе бих сложил тук едно килимче, ама няма яки. Не ме кефят. Ски можем да окачим ето тук. Само че... Какви да бъдат? Дървени. Така изглежда най-яко. И ето от тази страна още едни. Само да видя на каква височина да бъдат. Еднаква ето така. Тук сега можем да сложим нещо друго. По едно чорапче. Ето така. Опаля. Малко не ги оцелих на височина. Бум. Лешникотрошачка. Ще поставя ето тук. Една такава топка мога да поставя по средата на масата. И вече бих казал, че изглежда наистина много по-добре от преди. А това представяте ли си след като го правим и останалите стаи? Пак казвам, те са наистина много. Тук имаме баня, която айде. Тя банята си е направо готова. Няма какво да я пипам, освен да я изчистя, така че това мога да го направя още сега. Буквално единственото здраво и запазено нещо в тази къща е банята. След това тагава не ми допада кой знае колко. Но сега да тръгна да развалям нещо, което е готово и е правено, няма смисъл. Тук имаме малък килер. Ууу! Добре. Това тук обаче ми го дава като буклук. Махаме го. Яко, яко. Тези никога не съм ги виждал. Няма и да го пипна това. Бих казал, че имаме три готови стаи. Насам имаме майко мила. Добре, тази баня определено е брутална просто. Тук няма какво да си кривя душата. Единствено за плочките на стената. Но всичко друго е 10 от 10.
Така. Вече станаха три готови стаи. Тук разбит офис, който ще бъде поправен, разбира се. Я да видим на горният етаж. Тук би трябвало всичко живо да е здраво. Имаме си една огромна тераса. Нататък е неизползваема част. Още една огромна тераса. Баня, която също е готова. И има нужда само от почистване. Ето така. Опаля. Тук имаме гардеробна, която мога да сложа само един шкаф и реално съм готов. Спалня, която отново готова е. Няма какво да се пипа по нея. Има някакъв буклук. Ето тук ми го дава точно, но не ми позволява да го изчистя. А! Тук защо с вода? Нямам никаква представа защо така бъгна. А! Мога да почистя прозорците, нещо, което не съм правил наистина много дълго време. Чистя прозорци. Тук в дъното има някакви буклуци. Ето тези. Липсва компютър, който ще бъде добавен, разбира се. Но останалите неща ще ги довършим следващия път, тъй като наистина с кухнята ще се забавим минимум поне един час, предполагам. Тук и стълбището е за почистване, ще го оправим. Да-да, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на House Flipper, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека видим 10 000 лайк. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.